Разстреляха бизнесмен в Ботевград. Млади фермери излизат на протест заради забавена европрограма. Още един чернокож беше застрелян от полицията в Сейнт Луис. Здравейте, това са BTV новините в 12. Аз съм Кристина Баксанова. Добър ден и от мен, Ирина Костадинова. Кой е виновен за трагедията с падналия асансьор, който уби жена и изпрати друга в болница? Управителят на фирмата за технически надзор, който беше посочен като отговорен за случилото се, проговори пред BTV. Нито фирмата за надзор, нито фирмата извършила ремонта на асансьора смятат, че носят отговорност за фаталния инцидент. Опасните съоръжения, като асансьор убиец в блока на Цариградско шосе, са 90 000. Габриела Наплатанова разказва. В офиса на Лифт Контрол, фирмата за технически надзор на асансьора, ни показаха акта от техническата проверка на съоръжението през 2010 и 2012 година. Ремонтът е извършен качествено. Според надзорника, асансьорът конструктивно е бил произведен да работи на 2 въжета. Щом като на хартия всичко е хубаво, защо е паднал асансьор? Ами за мен това е загадка. Ние не сме поканени да присъстваме на огледа, за да видим все пак какво е станало. Адски ми е неприятно за смъртта на тази жена. Преди 2 години промениха наредбата. Асансьорите трябваше да минават на технически преглед на всяка година. Те го направиха на 3 години. Ако беше направен прегледът миналата година, щеше да се види, че въжетата са започнали да се късат. От фирмата показаха къде пазят архивите за 12 000 асансьора. Оттам обясниха, че трябва да ги проверяват през 3 години, което разделено на инспекторите означавало по 4 асансьора дневно. Спас Младенов е инспекторът, удостоверил изправността на асансьора убиец за последно. Аз трябва да го видя, за да мога да си кажа идеята. Не мога сега да гадая от какво може да е, как може да е станало, но това, което е станало да се изкъсат въжета, до мен е необяснимо. Една фирма прави ремонт, друга поддръжка техническа, трета надзор технически и накрая отговорността кой я носи? Никой. Съседите на загиналата Цветелина прекараха безсънна нощ. Касиерката на входа показа фактурите за изплатения ремонт на фирма Софлифт, която е подменила въжетата и мотора на съоръжението. Не мога да дойда на себе си. Разбирате ли? Страшна трагедия. Но по телевизията казаха, че вместо 4 въжета са сложени 2 въжета. Как може такова нещо да се допусне? Управителят на фирмата, направила ремонта, Сергей Цветков, обясни, че асансьорът е минал 2 ревизии. Ако има нещо нередно, то е щяло да проличи за 2 години. Състоянието на жената, пострадала при инцидента с асансьора, се запазва стабилно. Това съобщиха за BTV от Университетската болница Света Ана, където е настанена за лечение. Жената претърпя 2 спешни животоспасяващи операции, а за утре са насрочени още 2 на гръбначния стълб и на краката. Убийство в Ботевград. 41-годишният бизнесмен Семко Семков е бил застрелян в дома си. По предварителна информация, мъжът е бил причакан от убиеца и прострелян около полунощ в двора на къщата. Семков се е занимавал с строителен бизнес, дърводобив и земеделие. В момента криминалисти претърсват района около къщата с следово куче. Съпругата и децата на убития са били на почивка и в момента пътуват към Ботевград. Национален протест на младите фермери започва в този час в няколко градове на страната. Гневът на земеделците е предизвикан от забавянето на мярката Млад фермер по програмата за развитие на селските райони. Наживо ще проследим началото на протеста във Варна. Там е Десислава Кръстева. Деси, здравей! Какво искат фермерите? Здравейте! Едва 10 млади фермери се събраха пред областната земеделска дирекция във Варна. Причина за недоволството, с 2 думи, липсата на пари. През март миналата година правителството одобри наддоговаряне по мярка 112 в размер на близо 48 милиона лева за около 1000 проекта. След няколкократно забавяне мярката стартира през ноември с бюджет на половина. При кандидатствали 2500 души, пари са получили едва 400, обясняват фермерите в декларация. Така вече година и половина младите селски стопани не са получили първите си субсидии. Затова те искат информация за намеренията на ресорното министерство и на разплащателната агенция.
Повече за проблема вижте в репортажа на колегите от Стара Загора. Близо 25 000 евро. Толкова е помощта по мярката Млад фермер. Половината пари се вземат в началото, другата след доказване на резултатите. За последно средства са отпускани през ноември 2013 година. Държавата вместо да бъде партньор в тази програма, просто беше като мащиха. И то от най-лошия тип, тя лъжеше най-безцеремонно и в края на краищата не отвори програмата, остави да изтекат фаталните срокове. Кандидатите за програмата трябва да са до 40 години и да са регистрирани като фермери не повече от 14 месеца. Стартът на мярката Млад фермер обаче се проточва толкова дълго, че повечето от земеделците вече не отговарят на основното изискване. Държавата просто ги прогони. Прогони голяма част от тези млади хора, които искаха да се занимават с земеделие в чужбина. Силвия Иванова отглежда зеле и краставици в малко биостопанство. Всичките опити да получи помощ от държавата удрят на камък. Изобщо не съм очаквала такова нещо от държавата. Очаквах пълно подпомагане и подкрепа. Инвестирала съм близо към 10 000 лева и очаквам подпомагане, нали? Защото първоначалният капитал е лично от мен, който се стопи много бързо и не достига. Ако до 2 месеца мярката Млад фермер не стартира, Силвия ще е поредната отпаднала от нея. Иска да запази стопанството си, но ако не получи помощ, ще се откаже. Националната асоциация Млад фермер не подкрепя този протест. Той се организира от млади фермери, които работят по мярка 112 в цялата страна, неформално във Фейсбук. Как протече протестът в другите градове, ще ви покажем в следващите емисии. Благодаря ти, Десислава Кръстева от Варна, за протеста на фермерите. 5 коалиции и 13 партии толкова са подали документи за участие в изборите пред Централната избирателна комисия, броени часове преди да изтече крайния срок за регистрацията. Малко или много е това и дали основните партии вече се регистрираха, сега ще разберем от Деси Ризова. Деси, добър ден! Добър ден, колеги от Централната избирателна комисия. Наистина това е много малко, при положение, че е имало години, в които са се регистрирали и по 40, и по 60 партии и коалиции, които са имали желание да участват в вота. Иначе основните играчи вече са се регистрирали. Това са парламентарно представените партии и тези, които имат шанс да попаднат в Народното събрание. С едно изключение, това е БСП, което се очаква да подаде своите документи в 2 часа. Разбрахме неофициално, че това забавяне се дължи на факта, че БСП изчаква да влезе в сила решението, с което се регистрира Михаил Миков като представляващ партията и коалицията, вместо досегашният председател Сергей Станишев. Иначе буквално преди час и половина тук се регистрираха доскорошните коалиционни партньори на БСП от Движението за права и свободи. Какво каза след регистрацията Лютви Местан и какви критики отправи към служебния кабинет? Вижте. Ние, разбира се, не крием предпочитанието си към формулата на широкото политическо съгласие. Струва ми се, че се усеща необходимост от малко повече усилия от страна на служебния премиер и на кабинета като цяло за преодоляване на, според мен, основателните съмнения, че кабинетът не е равно отдалечен от всички политически сили. И сега за изборите в срокове и цифри. Днес, 20 август, изтича окончателния срок за регистрация на партиите, а до 2 септември всички партии трябва окончателно да са написали своите листи. На 3 септември ще бъде теглен жребият с номерата на партиите в бюлетината. На 4 септември тя трябва да е окончателно утвърдена и на 5 септември се дава старта на предизборната кампания. Иначе колко ще е окончателният брой на партиите и коалициите, които ще участват на изборите, ще ви информираме в следващите си емисии. Десислава Ризова, наживо от Централната избирателна комисия. Благодаря. Фондът за лечение на деца в чужбина ще продължи да работи въпреки финансовите затруднения. За нормалната му работа вече са осигурени допълнителни 4 милиона лева. Това съобщи в студиото на тази сутрин неговият директор Павел Александров. За трудностите пред едно семейство с болно дете и за помощта на държавата разказва следващия репортаж. За Полина и Красен времето спира на 1 май. Тогава 10-годишният им син Кристиян пада от 10 метра височина във фонтана на НДК.
и изпада в будна кома. След като детето е стабилизирано, трябва да започне възстановяването му. Родителите веднага се обръщат към фонда за лечение на деца в чужбина, откъдето вече бившето ръководство им отказва финансиране. Фондът плаща само за терапии, които се провеждат в България. У нас, Крис, има два варианта за лечение. Държавата ни предлага едни две пътеки за лечение, които са с номера 240 и 305, които след проверка установяваме, че 240 е за деца с церебрална парализа, която в нашия случай няма нищо общо. Двамата решават да намерят сами парите за лечение в Германия, като отварят дарителски сметки. Междувременно детето е прието за изследвания. Те са притиснати и от времето. Въпреки състоянието си, Кристиан трябва да напусне болница, а причината – клиничната му пътека е само 21 дни. В патовата ситуация двамата родители решават да действат по-български, с уговорки. Срещат се с Ева Жечева от Обществената комисия към фонда и новия стар шеф Павел Александров. Човек беше запознат със случая и от медии, съответно приени и пое личен ангажимент, че ще свика възможно най-бързо съвещание, спешно съвещание на комисията към фонда за преразглеждане на случая. След спешно съвещание, което са приели, са разгледали молбата и е одобрен за финансиране. След уговорката, фондът се нагърва със задачата да дофинансира възстановяването на Кристиан. В студиото на тази сутрин Павел Александров съобщи, че въпреки тежкото финансово състояние на фонда, той ще продължи да работи. Дори са намерени и допълнителни средства и за тази година. Хубаво е да кажем и на родителите да се успокоят, че проблеми няма да има. Ще направим всичко възможно. Проблеми няма да има с лечението. Фонда може да разчита на още 4 милиона до края на годината. А дарителските сметки на Кристиан продължават да са отворени и може да ги откриете на сайта на BTV. Американски журналист екзекутиран от ислямисти в Сирия. Подробностите след секунди в обедните новини и още. Наживо за един полярен ден в София, къде можете да видите Антарктида отблизо. И кой е най-добрият град за живеене в света? Земетресение с магнитуд 2,9 по скалата на Рихтер е регистрирано на територията на България. Според Европейския сеизмологичен център, земният трус е усетен в 4,5 часа тази сутрин с епицентър на 30 км западно от Смолян с дълбочина 2 км. Геофизичният институт на БАН отчита земетресението с магнитуд 2,6 по Рихтер. Няма данни за пострадали и материални щети. Новините от света. Роднините на американския журналист Джеймс Фоли потвърдиха смъртта му. По-рано групировката Ислямска държава обяви, че екзекутирала Фоли в Сирия като отмъщение за въздушните удари на Съединените щати срещу джихадистите в Ирак. От името на цялото семейство, майката на Джеймс Фоли отправи апел към похитителите да запазят живота на останалите заложници. Ислямистите пуснаха в социалните мрежи видеоклип, в който заявиха, че са обезглавили Джеймс Фоли и държат още един журналист, чиято съдба зависи от бъдещите американски действия в Ирак. Репортерът беше в неизвестност от края на 2012 година, когато бе похитен от въоръжени мъже в Сирия. Още един чернокож младеж беше застрелян от полицай в Сейнт-Луис, след като се опитал да ги нападне с нож. Инцидентът предизвика нови вълнения и протести, но до безредици не се стигна. Младежът е бил застрелян в съседно на Фъргюсън предградие на Сейнт-Луис. Мъжът бил известен на полицията и имал психически отклонения. На мястото на инцидента се събра гневна тълпа. Протестиращи обвиняват силите на реда, че са решени да убиват млади чернокожи мъже. Полицаите са му дали устни команди. Спри, остави ножа. Спри, остави ножа. Нападателят обаче се е приближил към тяхната кола на 3-4 крачки от полицая на предната седалка и тогава служителите на реда са открили огън. В самия Фъргюсън протестите не стигнаха и тази нощ. До тежки инциденти не се стигна, но полицията арестува 47 души. Почти толкова, колкото за изминалите 11 дни на протести. Днес ще бъдат избрани съдебните заседатели, които ще разследват убийството на 18-годишния светнокож Майкъл Браун, заради което избухнаха расовите безредици. Насилието в Газа се разрази с пълна сила тази нощ, след като примирието беше прекратено. Преговорите за мир бяха прекъснати вчера, след като военното крило на Хамас изстреля ракети срещу Израел, а еврейската държава отговори с ответни удари срещу ивицата Газа.
Палестинците са изстреляли 70 ракети срещу Израел след края на примирието, а израелската армия е поразила повече от 60 цели в ивицата Газа. Същевременно Израел е започнал мобилизация на резервистите, които бяха освободени преди 10 дни след обявяването на прекратяване на огъня и началото на непреките преговори за дългосрочно примирие в ивицата Газа. Загинали са 7 палестинци, сред тях съпругата и дъщерята на Мохамед Дейв, един от военните ръководители на Хамас. Не е ясно каква е съдбата на самия Дейв. Но вероятен случай на ебола извън Африка. В Калифорния е бил хоспитализиран пациент със съмнение за вируса, предаде местен телевизионен канал. Властите предприемат мерки, за да защитят служителите и останалите пациенти в медицинския център, в който е бил приет пациентът. В Африка болестта продължава да взима жертви. За да ограничи разпространението на вируса, либерийският президент обяви полицейски час в 2 квартала на столицата. По същата причина Камерун затвори границите си с Нигерия. Страхът от болестта накара служители на френската авиокомпания Air France да откажат да летят в страни, където има епидемия от ебола. От лекари без граници предупредиха, че западните политици спешно трябва да вземат мерки срещу разпространението на вируса в Африка или рискуват епидемията да стигне много по-далеч. Новият координатор на ООН за ебола също алармира, че вирусът може да има катастрофални социални последици. В момента болестта засяга социалните дейности, икономиката, управлението. Вече има хуманитарни и политически последици. Възможно е да се отрази и върху сигурността. Необходим е по-всеобхватен подход срещу болестта. Инициатива за опазването на реките в България започна днес в София. Кампанията е на Международната организация за опазване на околната среда. Основните проблеми според еколозите са добивът на инертни материали, изсичането на крайречната растителност, изграждането на диги, минималния воден отток на реките. Акцент пада и върху опазването на дунавските есетри и естествената водна среда на река Дунав. Всеки, който желае, може да се включи в инициативата, която ще продължи и през следващите 2 месеца. Ние се надяваме с диалог с властите да можем да придвижим някои законодателни инициативи, промени в Закона за водите, да се изработят необходимите наредби за минималния воден отток, за изискванията за рибните проходи, както и в плановете за управление на риска от наводнение да бъдат предвидени конкретни мерки за влажните зони, за крайречните гори. Полярен ден в София. Мястото е Националният природонаучен музей. Как изглежда Антарктида отблизо, ще научим от Борислав Лазаров. Боби, здравей! Здравейте, преди да ви покажем, нека да кажем, че от сутринта много деца заедно със своите родители или баба и дядо си идват тук и забавлявайки се научават повече за растенията, животните, птиците, биоразнообразието и разбира се най-важното как да го запазим. Ето тук в тази зала, както виждате от този симпатичен тюлен, ни очаква и полярната част на днешният ден на откритите врати в Природонаучния музей. Сега ще ви запозная с Иглика Трифонова, която е от Асоциацията на младите полярни изследователи. Иглика, здравей! Кажи ни за Антарктида. Ти си била 2 пъти там. Какви са тези снимки? Значи тези снимки са от 2-те ми ходения на Антарктида. Тук може да видите снимки, които са с благотворителна цел. Събираме пари за Националния природонаучен музей по повод 125-та му годишнина и всеки би могъл, ако иска, да си ги купи, за да подпомогне музея. А аз като човек, който обича музея от дете, се радвам, че мога да му бъда полезна по този начин. Нека да покажем нещо, което не е пингвин. Ето това са пингвините, които играят в футбол, както виждате тук. Това е снимка от 2006, а това е мокър петрел в гнездото си. Тук от тези снимки може да научите повече за биоразнообразието на студеният южен континент Антарктида. И накрая, Иглика, вярно ли е наистина, че пингвините пият вода от ледовете? Възможно ли е наистина? Да, защото това е сладка вода и както виждате, те предпочитат нея, както и ние. Много ти благодарим. Заповядайте тук, за да научите повече за природата и за обитателите й. Борислав Лазаров за празника в Националния природонаучен музей. Благодаря ти. А ние продължаваме с класацията на най-добрите градове в света. Най-добре се живее в Мелбърн. За 4-ти път австралийският град е начело на класацията на списание Economist. На второ място е столицата на Австрия, Виена. В първата десетка на най-добрите градове са още 3 австралийски града, както и канадските Ванкувър, Торонто и Калгари. Единственият друг европейски град в първата десетка е столицата на Финландия, Хелзинки. С това се разделяме. Новините в развитие може да следите на btvnews.bg и по BTV Радио. Хубав ден!